Господи, бях пианистка, а днес ръцете ми треперят от болка и безсилие. Клавишите мълчат, а сърцето ми търси врата към светлината през тъмните дни. Седях сама и броях загубите, докато сякаш губех и себе си с тях. Тогава чух плахи ноти от съседния двор и нещо се раздвижи в мен. Поканих децата от квартала да влязат в моята тиха стая през следобеда днес. Поставих партитури пред тях и почувствах как въздухът става по-топъл в дома ми. Разказвах истории от сцени и задкулисие и за тишината след аплодисменти у дома. Споделях болката от провали и крехката надежда след всяко ново утро през годините. Гледах несигурни пръсти, а пред мен израстваше тиха и смела музика като молитва. Сълзите ми не бяха тъга, а признание, че духът още свири в мен. Научи ме да давам, когато вече не мога да показвам сила пред болката. Ако някой ден онемея, остави урокът ми да продължи през другите сърца също. Талантът умира, когато спра да го споделям, а не когато не мога да свиря.